Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят канал. Аз съм Ралица. За тези от вас, които ме виждат за пръв път, в това видео ще ви разкажа малко повече за себе си. Коя съм аз? С какво се занимавам? И какво можеш да откриеш в моят канал? Занимавам се с фитнес и групови тренировки, танци, хореография, както и с личностно и духовно развитие. Вярвам, че когато умът ти се промени, целият ти живот се променя. Тук ще откриеш тренировки, танци, водени медитации, практики за съзнанието и подсъзнанието, ритуали за манифестация, както и много съвети, с които да превърнеш живота си в живота на мечтите си. Ако тези теми са интересни за теб и искаш да развиваш себе си и потенциала си, абонирай се за каналът ми. Ще се радвам да се видим отново. До скоро!